Отделението е създадено с указ на цар Борис III през 1925 година. Една от функциите му е да помага в социалната адаптация на военноинвалидите и военнопострадалите. Това, което се прави ежедневно, е даване на книжки за военноинвалиди и военнопострадали. Оттам се правят тези неща, които са по законите. Правата, които са в тях, се комуникира с съответните институции, с съответните министерства и всичко това трябва да бъде изгладено, за да могат хората безпрепятствено да ползват тези права, които и без това са мънички, но те трябва да ги ползват, защото в крайна сметка те са в лошо здравословно, социално и всякакво състояние. Председателят на Съюза Петър Велчев каза, че една от основните задачи сега е да бъдат увеличени пенсиите на военноинвалидите и военнопострадалите.